Оли го, френ. Чисти мале, нямам памет за тъпа. Стоп. Аз съм си оставил крака и никой няма да се навика. Уй. Шане, ти мопи ме да каза да обичам тебе, аз грешници. И так. Имам ще си зададем 20 штуки. Да, вървата, че нещо преследва човек. Къде? Кой ще? Свалиш кръка, защото он ще види, че седнал съм сьора и се качи да види какво става. Има умност. Чуваш ли, бе? Някакви шурмари, момчета. Чу долу пише, че да седнал съм сьора. Чего ти си пише така? Що да пише? Това е действо. Не мога си няма памет. Имаш ли човека си три клипчета? Някакви си тривове, мана. Музика си изтегне. Много си тъпо, мана. Не мога.